Чикенгън континента по времето на цар Жабешки първи. Така, хора, искате ли сега да обединим съюз на Чикен България? Да, искаме. Айде да питаме Чикен България. Сега ще дойде президент. Ето ме. Какво искате? Ние искаме да се обединим съюз с вас. Да, искаме. Айде да се обединим. Давай. Ето, обединихме се. Сега препресенците. Ах, хора, какво има? Те се обединиха с Чикен България. Това е ужасно. Айде сега да ги нападнем. Айде. Започва война. Аз чух, че искате война да направите. Те убиха хъгалъга. Станах само аз. Убихме ги. Просенците. Сега какво ще правим? Ми не знам. Какво искате да направим? Еми, мисля да си почиваме. Еми, да. Не, аз предлагам нещо друго да направим. Предлагам сега да играем на игра на карти. Ей, гълъбче! Какво? И иска да ни превземе тази огромна държава. Сега ще се разбереме. Ей, вие! Спрете се! Какво? Ох. Какво, те война ли започват? Ей, сега ще видяте. Елата тука! Сега ще смачкам. Гълъбче! Нападат ни. Сега ще си платят. Какво? Отивам да се разбера. Добре. Значи, щом война, айде си. Аз ще дойда с пингвинчето и с потока. Здравейте! А какво искат да ви нападнат? Да, но слава богу, те не могат да преминат тази планина все още. Окей. Сега аз там ще се разбера. Всички в битка. Ето ни е нашата армия. Огромна е. Ето тяхната. Започвайте! Направо всички! Цар Жабешки! Какво има? Виждаш ли, те тук ни нападнаха, но ние ги победихме. Ужас. Аз виждам, че вече сте обнаглели. Отивам в динозавъра. Какво? Ето ни. Сега си идвам в битка. Идвай тук. Идвай тук да те смееш.
Да, победихме, да. Сега отивам в своята държава. Хух, върнах се. Загубихме много войни, но все пак сега вече имаме супер големи територии, които ще ги завземем. Ух. Не беше чак толкова хубаво да загубим почти всички войни. И само вижте сега кадрите от битката. Ето го първи кадър, втори кадър, трети кадър, но и последният четвърти кадър. Така, Александър 31К някъде отишъл. Не знам къде. Добре. Аз ще му напиша лично писмо. Да го питам къде е той. Свърши филма. Чао и до нови срещи.